Престъпници! А не! Гости мъж, бе! Е, пари с помпите! Пари, бе! Е, пари с помпите! Скарайте, аре! Спрещ камерите! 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 Спрещ Благодарим на сайта besove.bg, от който ни предостави тази картинка. Аз ви предоставям в студиото заместник-председател на ВМРО Ангел Джамбазки. Добро утро. Добро утро. С който ще коментираме това, което случи. Всъщност първия ви коментар, преди да чуем на жива връзка, на пряка линия, имаме и представители на еховистите от централата им в София. По-късно ще чуем и мнението на прокурорите от Бургас. Преди това, господин Джамбазки. Сега, извинявам се на зрителите, че започваме с такъв побой рано сутрин. Защо? Защо какво? Защо се случи? Ми най-малкото, защото за 20 години държавата не намери за нужно да откликне на многобройните обществени очаквания и искания, дейността на свидетели на Ехова, на други подобни секти да бъде забранена, а да не бъде оставена да се развива в България. Защо решихте, че вие сте хората, които по този начин ще се опитате да забраните тази секта? Само да направя едно ясно разграничение, ние не сме решавали да забраняваме тази секта по този начин, а ние търсихме законния начин. Пуснали сме десетки сигнали до прокуратурата, в които има доказателства. Това, което видяхме, изобщо не е законно. Или аз съм се объркала? Не се объркала, но това, което видяхме, със сигурност не е организирано от ВМРО. От ВМРО беше организиран протест срещу факта, че сектата Свидетели на Ехова празнуваше смъртта на Христос. Или както там го наричат, този техен ритуал. Това няма как да не засегне религиозни чувства на хора, няма как да не дразни хората. Три седмици преди да се случи това нещо, представители на сектата са агитирали изключително агресивно хора в Бургас и очевидно са предизвикали това напрежение. Добре, това ли е начина да протестирате, да отидете и да започнете да биете? Казвам вие, защото аз сега казвате, че не сте го организирали. Вие, ние видяхме на знамена на ВМРО. Протест е организиран от ВМРО, със сигурност. Сега, били са арестувани местният лидер на ВМРО, Георги Дракалиев, и областният Дракалиев и областният координатор на партията Теодор Бординяшки. Да, не са били арестувани, били са отведени за справка в съответното районно полицейско управление, тъй като те са... Добре, отведени за справка или арестувани, но те са били там. Да, факт. Хората, които са отведени, ясна разлика. Там са хората от ВМРО. Да, и на тях им се виждаха лицата. На хората от ВМРО се виждаха лицата. Това са организаторите на този протест. Тоест, иска да кажа, че като мирен протест. Качулките, тези, които си дигнаха качулките, влязаха да бият. Да, те не са членове. Не са. Не са членове на ВМРО. Това ще ми кажете. Няма как да ми кажете, да, те са наши членове. А вие как си представяте, че ВМРО би организирала нещо, което би снимала по този начин после? Нали, не сме толкова безумни. Ами точно, за да ми кажете, че не сте безумни, за да си го снимате. Ако искахме да направим нещо такова, което е абсолютно незаконно, най-малкото нямаше да го обявява, нямаше да отидем със знамената. Добре, тоест, ВМРО подкрепи ли това, което се случва? Не. Смятате ли, че е справедливо? Не. Не е справедливо, не се решават такива въпроси. Това е извън всяко съмнение. Да чуем сега представителите на свидетелите на Ехова. С тях е Карина Караниотова от София. Атанас Атанасов, който е представител на организацията, би трябвало да е нейн събеседник. Добро утро, Карина. Добро утро, Ива. Добро утро на зрителите от административния център на свидетели на Ехова. След протеста в неделя на ВМРО, който прерасна в масово меле, юмруци, ритници, паднали врати, сакси, бомби, полиция, линейки, ще потърсим мнението на представител на свидетели на Ехова, господин Атанас Атанасов, който вече е при мен и ще ми отговори на въпроса защо според него активистите на ВМРО, местните воеводи, както ги наричат, нападнаха вашата религиозна организация и мястото. Първо добро утро още веднъж на вас и на вашите зрители. Този въпрос може би господин Джамбазки би могъл по-добре да отговори.
Ние се бяхме събрали за ежегодното честване на възпоменанието от смъртта на Исус Христос. Над 19 милиона се събраха миналата година по целия свят. Това е едно мирно честване. Това е ясно, но според вас каква е причината? Все пак не може без причина да се организират хората, при тях има нещо, което ги дразни. Аз съм чувала, че бой без причина няма, все пак. Вие как си обяснявате? Предполагам, сте права за това, което казвате. Аз пак мога да повторя, ние по принцип не провокираме омраза или насилие от страна в лице на другите хора. По принцип ние сме мирни хора и не сме хора, които създават конфронтация. Ако някой поради някакви причини вижда в нас някаква заплаха... Те изтъкват като причина за заплахата това, че вашата дейност се активизирала и в квартала има няколко училища и са се раздавали брошури и рекламни материали за вашата организация. Това е една от причините, които изтъкват от ВМРО. Пак казвам, това е, което те казват. Аз какво мога да коментирам? Това, което видях и всъщност този клип, който видяха вашите зрители, това е една част от цялата картина. По принцип, това е една потресаваща проява на насилие. Това е едно престъпление. И може би в тази насока би трябвало да насочим разговора, тъй като ние сме потърпевши. Ние сега не сме тези, които трябва да защитават своята позиция. Считате ли се за мъченици в случая? Считаме се за български граждани, чието права са били потъпкани по един много груб начин. Какви мерки предприехте? Подадохте ли жалби? Какво очаквате да се случи от тук нататък? По принцип, тук има два въпроса във вашия въпрос. Разбрахме от Фейсбук и други страници, че има организиран протест и затова взехме превантивни мерки. Наши представители се свързаха с полицията в събота, деня преди възпоменанието, и помолихме за съдействие, за да може да не се стига до такива неприятни ситуации, тъй като ние не сме хора, които се защитават по някакъв агресивен начин. Имаме нужда от защита, от подкрепа. Но, в крайна сметка, виждаме какво стана. Активистите на ВМРО ви смятат за опасни не защото сте агресивни, а защото, както прочетох, не зачитате семейните връзки, държавните символи, военната служба, кръвопреливането, както и останалите религии. Тоест, какво защитавате вие? Те са патриоти, защитават страната, да кажем, а вие? Какви са ВМРО, аз няма да коментирам. Имам своите чувства, но сега съм като представител на тази организация, така че няма да говоря за това. Това, което ВМРО смятат за нас, те ясно го казват и показват. Значи за тях ние сме, както те се изразяват, ние сме изроди, ние сме като полухора, които могат да стоят и да бъдат бити с камъни и по друг жесток начин. И те гледат това, когато излизаха от залата на царство нашите братя и сестри, отиваха в линейката, пак бяха скандирани, умрете, убийци. Това не е човешко отношение просто. Карина, не зная дали твой събеседник ме чува. Не зная дали твой събеседник ме чува, но въпросът ти беше много конкретен. И въпросът ти не беше насочен какви са ВМРО. Ти много простичко го попита какво защитават свидетелите на Йехова. Защото гонене на всички, т.е. непризнаване на семейната връзка, на държавните символи и така нататък, звучи леко притеснително. Всъщност секта или не, те са признати за, ако не се лъжи, и признати ли са за религиозно вероисповедание у нас. И какво защитават? Нека да чуем, защото те казват, че не провокират, но пък от ВМРО казват, че едно честване на смъртта на Христос провокира безспор. И ги попитайте как са регистрирани като секта, като вероисповедание или като ситуация на един казва едно, друг казва друго. Тъй като вашия въпрос е конкретен, ще ви отговоря конкретно. Свидетели на Йехова подкрепят семейната уредба. Ние имаме щастливи семейства. Ние искаме всички хора да имат такива семейства. Много пъти се чуват обвинения, които остават недоказани, че свидетели на Йехова разбиват семейства. И просто това е едно постоянно хвърляне на обвинения. Няма доказателства, от 10 години се говорят едни и същи неща и просто става една като говорилня. Подкрепяте ли кръвопреливането? Свидетели на Йехова, според тези обвинения, не уважава държавните символи. Няма нито един случай доказан на свидетел на Йехова, който да е показал неуважение към държавните символи. Ако този, който обвинява това, докаже това, това е едно нещо. Но ако само се обвиняват за едни и същи неща, пак казвам, става една говорилня. Просто няма смисъл да се говори дори. А вие сте против кръвопреливането,
Ако, примерно, вашето дете се нуждае от животоспасяващо кръвопреливане, това би спасило живота му, какво бихте направил? Първо, това е една хипотетична ситуация. Второ, когато се говори за кръвопреливане, прилагателното животоспасяващо не винаги е уместно към тази медицинска процедура. Аз не съм лекар, но има много лекари и медицински специалисти, които ясно показват и са съгласни, че кръвопреливането в много случаи е виновно за смъртта на пациента, колкото за добре, това да му помага. Карина, но моля ви, останете на линия. Не чухме отговор за това дали са секта или религиозно вероисповедание. Гостът ми е устоил да твърди, че са секта, така ли? Попитайте как са регистрирани. Дали са регистрирани по закона за лицата и семейството или като вероисповедание? Дали са неправителствена организация или вероисповедание и защо? Чухте ли въпроса? Чух добре въпроса. Пак по принцип ми е интересно как от една трагедия се преместваме на други въпроси, но добре, ще отговорим на този въпрос. Интересно да отговорите по мен. Хова са регистрирани като вероисповедание. И употребата изобщо на думата секта по наш адрес, това пак е проява на дискриминация и лоша нагласа към нас. А как искате да ви наричат? Както сме. Едно религиозно изповедание, както много други. А от кога датира вашият конфликт с ВМРО? Защото през 2010 година вие се надигате срещу тях, започвате кампания срещу ВМРО. Каква е причината тогава за тази кампания? Казвате, че е некоректна политиката им. По принцип е добре да изясним ситуацията. Светели на Ехова нямат конфликт с ВМРО. ВМРО имат конфликт с Светели на Ехова. И това извинете, може ли да ти задам един въпрос и аз? Ние не сме, само да се доизкажа, ако може, все пак, нали, аз имам права. По принцип, ВМРО е предприял кампания спрямо Светели на Ехова, не обратното. Ние просто се защитаваме от тези опити, нашата репутация да бъде опетнявана. Имам един конкретен въпрос към вас. Чувам въпросът. Как се издържат Светели на Ехова в България и колко данъци плащат годишно на българската държава? Това е хубав въпрос. Ние сме открити като хора. Тази информация има на разположение от повече от 12 месеца в интернет. По принцип бих могъл и страница да кажа, но сега нямам тази информация, но има тази информация. А как си обяснявате това, че на много места по света също има конфликти около такъв тип религиозни организации, не са добре приемани, не са желани? Защо винаги около вас има някакви конфликти? Каква е причината? По принцип аз не съм специалист по религия, така че не мога да се ангажирам да давам такива оценки. И може би тук е място да подчертая, че много хора в България с удоволствие общуват с Светели на Ехова. Така че да се създава една такава картина, че Светели на Ехова винаги са гонени, мразени, бити от всеки и от всички, това просто не е реално. Карина, благодаря ви. Спираме до тук, защото ще включим от представител на прокуратурата Евгений Узунов, говорител на районна прокуратура в Бургас. Трябва да е на телефонната ни линия. Той е проследил разговор и да чуем позицията на прокуратурата за всичко, което се случи в Бургас. Добро утро! Добро утро! Слушаме ви, господин Узунов. Какви мерки ще предприемате? Има ли задържани хора за повече от 24 часа? Разбрахме, че лидерите на ВМРО са били само разпитани, след това освободени. Сега какво предприемате? По отношение на този казус, както се видя и от кадрите, които показахте по телевизията, действително съществува данни за престъпление. Образовано е досъдебно производство. Същото е с работна квалификация по член 164 алинея 2 от наказателния кодекс, именно за оскверняване и повреждане на молитвения дом. При тези условия установени са доста лица, разпитани са част от пострадалите, извършват конкретни действия по разследването и към момента. Искам да кажа две неща. Едното е, че никой от тези лица няма да си избегне наказателната отговорност, тъй като това е престъпление. Ако има съставомерни телесни повреди, ще носят отговорност и за това, включително и за хулиганските действия, които очевидно са извършили. Работим усилено. Събрали сме доказателства за конкретни лица. Притеснение буди факта, че тази агресия е предизвикана и реализирана от деца, както се вижда. Но, те не са иначе, деца. Господин Узунов, никъде не виждаме деца. Дайте да сме наясно. Тоест, непълнолетни са, поне видимо там от
кадрите. Вие може да го установите. Ние ги установяваме с конкретни имена и конкретни лица. Имат ли обвинените хора връзка с ВМРО? Установили ли сте вие такава?